Предполагам, че имаш претенции към съдийството за две от ситуациите, поне. Така ги видя. Наистина имам претенции и след мача с Лудогорец така исках да бъда толерантен и да не нападаме от първия кръг съдиите, но явно примерно те толкова си могат и вече тук нататък видяхме доста глупости примерно в тези кръгове и са минали само 3. Не знам. Вярвам някой да ги притеснява, явно толкова си могат. Ситуацията как видя? Имаш ли гол съответно в Черно море? Вижте сега, значи първо съм далече за да казвам, примерно, дали че гол е подменен за засада, това ще го гледаме на видеозаписа, но за дуспата, която беше срещу Миро Антонов, Стефано Кучев, която направи дуспа и червен картон, затова съм категоричен. Отделно, нашия отбор има проблеми, не може да вкараме голове, това си го знаем и това е най-голямата слабост и мисля, че без да вкараш гол не може да победиш никой. Така че това са най-големите основни слабости в нашия отбор. Как ще решаваш този проблем? С работа? Няма как. Трябва да бъдем концентрирани пред гола, защото напълно логично след като не си вкарал гол да загубиш. Славия с две атаки, особено второто по време с една атака не вкараха гол и си решиха матча. Ви ли се струва, че пропиляхте второто по време двата отбора, без да намерите някаква идея как да играете съперника в повече втичането, колкото колко? Предвид двете загуби, които имаше нашия отбор, така имаше напрежение в футболистите първите 20 минути. Но ние първото по време създадохме 2 или 3 ситуации, които трябваше да ги решим. Особено двете на Идало, които бяха ситуации, които би трябвало да завършат с гол, но пак казвам, след като си загубил, сега да говорим за игра, кой е надиграл, няма смисъл, пак казвам, не мога да бъда недоволен от желанието и от играта на нашия отбор през второто по време, но съдията така повлия на доста ситуации, които не позволи на двата отбора да играят, не само на нашия. Казвате, че трябва работа, за да се подобри играта на Черно море. Вие притеснявате ли се, че вие ще имате възможност да си свършите работа и ще бъде гласувано доверие на Черно море? Аз не се притеснявам от нищо, така че дали ще бъда треньор на Черно море в бъдеще или няма да бъда, това нещо не ме притеснява. Има хора, които да оценяват как работя.